Здравейте всички, които ме гледате, здравейте един Чичкова. Днес ще играем на Survival Games отново. Започнахме точно преди малко и нещо ми се бъгна в Рапс. Така че просто ще продължим от сега. Тим съм с RFVHU и Rollmaster 59 от миналите клипове, който всъщност се смени името на Данишман 222. Сега ще се върнем на спавна, за да проверим за неограбени честове. Не ми лагва. Оу! Точно това нямах. Извинете ме за малко. Така, нека продължим. Предполагам къде е отишъл Данишман. Така че може да го предадем, да направим малко драма. Хайде! Толкова пължови не могат да наредят един човек. Това е един от реализмите на Майнкрафт. Майнкрафт. Тук са, нали? И пък... не. Някой случайно да ми дава главата с честовете. Надявам се да не. Тук намирам 80% от интересните неща. Които ми помагат за цялата игра. Като тези ендермени. Извинете, че може би ще говоря малко по-странно, но имам хрема. Този побих ли го? Да. Или някой друг го е взел. Още ендермени. RFVHU е убил Данишман, т.е. от богът се е разделил. Каква драма. Това май не го взех, но... Карай. Хайде. Още не бе. Вече съм Ендерман. Ха. Извинете за това. Това няма как да го взема. Ще проверя дали не са на едно място. Добре. RFVHU предаде всички. What? Сестра ми влезна в стаята. И сега разбрах къде е RFVHU. Ще ме убие, нали? Бич. Хайде де. Да, това ще бъде за този епизод на Survival Games и Hunger Games. Казвате им както искате. Беше малък фейл, но... какво да се прави? Нека видим... какво става в къщата. Майко, какво беше това? И извинете за това. Но да се стреснах. Това ще бъде за този епизод. Не забравяйте да се абонирате. Харесайте клипа, ако ви е харесало, и до скоро.